Искам да благодаря, мили брати и сестри, на живия Господ. Не, че Господ, ние избрахме Господа. Господ ни избра да му служим с искрено и чисто сърце, да сме верни, да сме искрени. И Господ казва, който се срамува от мен, и аз ще се срамувам от него. Но аз, мили брати и сестри, много търпях, много дълго, как да кажа, впрочем, нямахме интернет и така нататък и така нататък. Господ знае по какъв начин можах да се поява по камера, да хваля Божието име. Мили брати и сестри, аз съм повярвала поради катастрофата. Прекарах много тежка катастрофа през 1977 година, между 13 и 14 април. Бях на смъртно легло, мили брати и сестри. 3 дена бях в моргата. И като тъй, че 3 дена ме държаха в моргата, моят мил баща не е между живите, ядосал се и вика там на болницата в Пирогов в София: защо не ми давате детето да си погребам детето? Ден и нощ реваха и плачеха. Цялото ми поколение в София. Преди години в трудовите книжки пишеше таковата, как се викаше, дето работиха, занаятел. Баща ми е бил касапин по Родопите, месокомбинатите. И той показа си таковата лична трудовата книжка, вместо касапин на животни, той каза, че е касапин по моргите. И по този начин го пускат в моргата. Отвиваме от чаршафи и гледа клепачите на очите ми мърдат. И почна да реве и да вика. Почна да ги псува вътре. Изкарайте ми детето от моргата, детето ми е живо. Пищи или не пищи? Хващат го следователи, извързват му ръцете, изкарат го вънка. И самите лекари викат: оставете го, това е бащата на момичето, дето и починато вътре. Ма той настоява, вика, че е жив. Събира се един куп лекари, отбиват му от чаршафа и действително гледат Божията слава, мили брати и сестри, че съм жива в моргата. Изкарат ме оттам, карат ме в интензивната стая, не знам, 40 дена бях в кома. Не познавах ни майка, ни баща, никого. Никого не съм познавала. 2 пъти съм оперирана в единия бъбрек, дет ми е изкъсан от катастрофата. Далака ми е ваден. Женските части, всичкото, къде е оперирано, къде е изкарано. Бог ми е свидетел. И ми казаха, че ще се оженя на 35-36 години. Но всяка сутрин една жена ми говореше за Господа и викам: Боже, тази жена всяка сутрин ми надува главата, но чакай бе, викам, тази сутрин да я питам. Ходих на работа с майка си и викам: Алело, какво ми говориш за Бога? Викам: къде мога да ида да се запиша, викам, да повярвам в Бога? И тя ми обяснява да хода в църква. Родена съм, мили брати и сестри, в Божията църква, брат Борис Павел Игнатов в София. Като влезнах в църквата, мили брати и сестри, къде съм оперирана 2 пъти в бъбрека, в едно и също място. Първия път вързаха, служиха ми пластинка в единия бъбрек. После не зазнала благосполучно, още един път съм оперирали. Още пак паднах в кома. И такова. Искаха да махат пластинката, майка не е давала. И почнах да си вярвам в Бога. Като ми болеше операцията лявата страна, е тази част, през сърдечната страна, и минаваше болката надолу през рамото, до мускула. Адски болки, мили брати и сестри, не можах да дишам. И в таковата пишеше зад амфона, зад пастора: който влиза болен, здрав ще излиза. С такава силна вяра влизнах, че Бог ще ме посети. Излизам от църквата, мили брати и сестри, с сила, като че ли съм летяла. В момента бях и царена от нашия жив Господ. Докато съм жива, мили брати и сестри, ще славя, ще увелича моя жив Господ. Аз съм свидетел на живия Господ. И така, мили брати и сестри, повярвала съм между 9 и 10, там 13 април. Моят другар, мили брати и сестри, почина жена му март месец, на 3 март. Аз съм повярвала април. Между 13 там, 15 съм повярвала в Бога. 84-та година. И той като почина, жена му имаше кърмачи бебенце на 6-7 месеца и той почна да се моли за неопетнена другарка. Тя почина март месец, аз повярвам в април месец. Така или иначе, аз вярвам в Бога, че Бог си му избра
другарка за бъдеще. И, мили брати и сестри, почнах да се моля отстърно за вярваш другар, като тъй, че ми казаха да се ожена на 35-36 години, при положение, че няма да имам деца. Събираме се в квартал Слатина при сестра Ишето. Емина Ише, ако ги познавате, Мира. Събираме се там и брат Борис вика, кой има желаещи да дойдат в Симеоновград, ще правим брат Желязко презвитер. Ще има голяма евангелизация, да има желаещи да взема билети. Тръгваме за Симеоновград и моя мъж преди това месеци напред ме виждат в сънно видение. Търсиха ме навсякъде, не можаха да му открият. И братята, като ме видеха, се молят на Господа. Господи, откъде познаваме това лице? И Господ им говори, чадо мое, това е сестричката, бъдещата другарка на Асен. Моя мъж е бил пастор тогава. И те ме дърпат на страна и ми викат, сестра, Господ ни откри, че ти си много петнена, че ти се моли за вярваш другар и така нататък. Но той има, вика, 3 деца, по-накратко ще го кажа. Той има, вика, 3 деца и аз се обръщам и викам, не, съжалявам много, аз не знам да гледам деца и така нататък, но Святия Дух и Господ ходатайстваше в мене. Да се обърна, да се взима прошката, ако е Божията воля, ще служена. Обръщам се, викам, брат, прощавай ми, Господа ми прощава, ако е Божията воля, ще служена, ако не, няма да служена. Прибираме се в София, мили брати и сестри, се моля, викам, Господи, за тях откриваш, за тях отговаряш, защо не ме убедяваш и мене да ми даваш вяра, да ми откриваш, че този другар е за мене. И чувам небесен глас, да, чадо мое, ти ще служени за този мъж, ще имаш момче и много щастлива ще бъдеш. Но викам, Господи, не ли това ми казаха, това, че няма да имам деца? Не се съмнявай, чадо мое, ще имаш син и много щастлива ще бъдеш. Благодаря на живия Господ, мили брати и сестри. О, този син, който Господ ми го дари, имам 2 внучета от него. И много се радва, мили брати и сестри. Амин. Минава с течение на години, 8 години, големия ми син 85-ти набор, малкия ми 93-ти набор. И една вечер Господ ми открива, че забременявам във втория син. И викам, Асене, Господ ме благослови още един път. Забременявам и раждам второ детенце. Той ми каза, много ти се ще, викам, а няма, имам и момичета, имам и момче. Викам, кой си ти да спреш Божието дело? Ако Бог благоволи ръката си над мене, кой си ти да спреш Божията сила? И наистина, мили брати и сестри, както ми каза Господ, как ми откри Господ, че ще имам син, че ще го рода след мак. И наистина, мили брати и сестри, продавам карпузи в Тополград, Дини. Припука ми се водата и раждам го по пътищата. От Тополград ме дигат в Стара Загора. Като ме дигнаха в Стара Загора, ми входиха в карлантичното отделение, че нямах ни лична карта, ни отменни документи и така нататък. И лекарите ми викат, ако бебето ти не реве тая вечер, белия му дроб е свит като мрук, той ще умре до събален. Като паднах, мили брати и сестри, на колене, не ме интересува доктори, че ме гледат никой. Дигнах ръцете си нагоре и викам, Господи, ти ми откри, че ще раждам след мак. Нима сега искаш да ми го отнемеш от мене. Не ли ми го подари, Боже? Моля те в този час, в този миг. Моля те да го посетиш в койвотчето. И наистина, мили брати и сестри, доктора минава и питам, докторе, извинявам се, може ли да ми кажете как ми е бебето в момента? Бебето ти почна да плаче. Радвай се, миличка, моли се на Бога, Бог да е с него. Мили брати и сестри, вярвайте в живия Господ, защото ние сме свидетели на живата истина на Господа Исуса Христа, че Господ е жив и живее над праведните и искрените. Много дълго години изчаках този момент да славя моя жив Господ. Ето, мили брати и сестри, сега ми се отдаде да хваля моя жив Господ. Мили брати и сестри, тази година, февруари месец някъде, майка ми в София получила ракова емболия в белия дроб и в дебелото черво. По-накратка ще бъде да не бава братчето тук. И няма кой да я гледа. Сестра ми вика, трябва да долиш да я вземеш или тук да ми смениш малко. И моя вика, дай да палим колата да я вземем. Обаче, мили брати и сестри, тя е в памперси и просто не мога, човешко като слагаме, не мога да го преживеем. Изхожда се само кръв.
И аз поговорих тук с Свиленград с една докторка да я приеме малко да ни олегне, че не мога да свалим с тия памперси. Приеме я в болницата, след това ги изписва и ми вика: Гинче, какво му вика, мамо? Ела, вика, да ти кажа, вика, Господ ми каза, че съм излекувана от рака. Викам: да, от акъла си. Викам: слава на Бога, добре. И почна жената да хвърли бастоните, почна самичка да ходи. Подготвихме и дрехи за погребение, погребални агенции, пари събрахме, не знам ти какво, не знам ти що. Но ето и нея Господ изтери и се замина, дрехите стоят в чантата. Благодаря на моя жив Господ, че Бог е сред нас, че Бог работи чрез своите чада. Не, че ние избрахме Господ, Господ ни избра да го славим и да величаем Неговото свято достойно име. Амин, мили брати и сестри. По-накратка ще бъде.